Здравейте! Тази нощ небето на страната ще е предимно ясно, а вятърът слаб от изток-северо-изток. Утре изгледите са за слънчево време с все още летни температури. Максималните в страната ще бъдат между 26 и 34 градуса. В столицата около 29, 33 градуса в Пловдив и 26 максимална температура във Варна. А морето е тук и очакваме времето да е предимно слънчево. След обед над планините ще превали и прегърми. Там вятърът е слаб до умерен, а максималните температури между 16 и 23 градуса. В петък и събота след обед краткотрайни валежи с гръмотевици на повече места в Западна и Централна България. Температурите постепенно ще се понижават. Към недели и понеделник прогнозата е за повече слънчеви часове, а валежите вече ще са на по-малко места. В първия ден най-вече на планините и югоизточните райони, а във втория ден над Западна България. Към вторник повишена вероятност за краткотрайни дъждове на повече места в Западна България. Утре по нашето Черноморие ще е предимно слънчево и тъкмо за плаж. Там вятърът е доумерен. Максимални температури между 27 и 29 градуса. Морската вода е около 26-27 градуса. Вълнението на морето е около 1-2 бала. Когато времето на морето е толкова хубаво, човек може да се отпусне и да изживее пълноценно всеки миг. Лятото продължава, да му се насладим. А сега останете с програмата на BTV.